За тези 5 месеца и половина, в които сме в Народното събрание, аз лично си дадох сметка, вярвам и моите колеги също, че ролята на председателя на парламентарната група е изключително значима и много отговорна. И го казвам добронамерено към всички 7 председатели на парламентарни групи. Тежка е вашата роля. На практика председателя на парламентарната група е капитана на отбора тук. Изкача за отбора, а и отбора скача за капитана. Чудесно, няма лошо в това. Тази значимост на председателя на парламентарната група дава възможност и може да обоснове по-висока степен на толерантност, когато се касае за по-незначителни престъпвания на правилника. И давам пример. Да не се прекъсва веднага, щом изтече времето. Впрочем, именно това се случи и миналия петък. Декларацията, която чете госпожа Атанасова, която трябва да е в рамките на 10 минути, продължи над 12 минути. Така е, госпожо Атанасова, над 12 минути. Има ли формалното основание председателя в този момент да прекъсне изказващия се? Има. Член 157.2 от правилника го дава. Направи ли го? Не го направи. Правилно ли не го направи? Смятам, че да. Защото това е дух. Това е духа на уважение към всички народни представители, към опозицията, към председателя на парламентарната група на опозицията, на най-голямата опозиционна партия, извинявам се, а също и към парламентаризма и политическия плурализъм, който иначе се твърди, че господин Иванов е нарушил тук. И тук даже мога да се върна към първото заседание на настоящия парламент, но не това, което се проведе тържественото на 3 декември, а първото, редовно да го да речем, на 8 декември, когато аз отнех думата на Любен Дилов доста бързо, след като изтече времето, и господин Цонев излезне и ми направи процедура по начина на водене. Крайна сметка я приех. И господин Иванов също я приел. Очевидно. И това е дух. И считам, че го спазваме. И аз, и всичките ми заместници. Включително Мирослав Иванов. Но дори това леко престъпване на формалностите на правилника, все пак не може да даде основание председателите на парламентарни групи да се изказват по начин, който изцяло не съответства на правилника. Имам предвид в рамките на процедура да се прави отношение по изказване. Защото и преди малко споменах за капитаните. Капитана може да говори с съдята, неговите съотборници не могат. Но на капитана му свират фал за същите нарушения. Така че в заключение бих искал да кажа само едно. Аз като председател смятам, че господин Иванов се справи в тези ситуации. Парламентарната група на Продължаваме промяната стои твърдо зад господин Иванов. И също така смятам, че сега е момента да изразите тази подкрепа към господин Иванов с аплодисменти.